А защо българската държава не развива структурирано и в достатъчен мащаб елегантната политика на Фондация Българска памет към културно приобщаване? Това е много добър въпрос. Аз започнах отговора, че ние не сме си свършили нашата работа и нямаме отделен финансов ресурс. Съжалявам, че директно ще го кажа, казал съм го и на нашето преди правителство многократно, и на президента Радев, че да се биеш в гърдите е голям патриот, но на гол тумбах, чифте, пищове също не става. Значи без финансово обезпечена национална доктрина няма как да защитаваш своите сънародници, останали извън пределите на Отечеството, по каквато и да било историческа причина. Разбира се, че това, което прави Фондация Българска памет, е изключително добре. Доктор Милен Врабевски харчи своите собствени пари. Би трябвало, аз няколко пъти съм го казвал, държавата да гледа какво прави доктор Врабевски и да го прави по 20 пъти или по 100 пъти това, което той прави. Ако той подари 20 компютъра в Преспа, държавата трябва да подари още 200. Ако той направи, ако покани еди колко си деца от нашите общности, държавата трябва да ги покани. Не трябва да се измисли топлата вода, но за това са нужни финансови средства. И тук започваме един вътрешно-политически дебат. Да, обаче и ние нямаме в еди коя се община, трябва да има пари за пътя. Защо да даваме за пари за асфалтиране на пътя в Косово, където живеят българите, Билище до... къде беше... Извинявайте, забравих двете населени места, където пътя е в ужасно състояние и българската държава може и помогна, той е до половината асфалтиран, но и много други примери има, където ние можем примерно дарение на линейки, на пожарни коли, на 4x4, някои коли с висока проходимост, да помагаме, каквото прави. Аз повтарям тези неща, защото това го прави Фондация Българска памет. Ако тя подари 2 линейки, би трябвало държавата да подари още 20, да имаме възможност. Но веднага се започва, това тук и в България ни трябва, защо трябва и на... Но тази логика е много пагубна, защото по тази логика може да кажем тогава абсолютно нищо не трябва да правим и да забравим за нашите исторически общности, защото ние имаме проблем в страната. Виждате, че Република Северна Македония е идентифицирала това като сериозен проблем и отделя от своят бюджет, който не е кой знае колко голям, България е много по-сериозен брутен вътрешен продукт има, е много сериозен ресурс, включително и за лобизъм в Вашингтон, включително и за офиса на Обединената македонска диаспора там и за много други мероприятия, бих казал, включително и за определени историчари извън Македония, които да пишат определени статии и други неща.